точно сега най-пълно? Само здраве за мен и за всички хора, които са тук, и за всички мои близки, за всички нас. Нищо друго. Всичко друго се постига. Аплодисменти! По време на едно такова много дълго плуване, 24 часа, човек преминава през редица тежки кризи на преумора, които започват някъде след втория час и продължават, периодично се повтарят. Така че при мен тази криза премина и в последните 2 часа се чувствах относително добре. Ако човек има необходимата психика да издържи този дискомфорт, след това той преминава. Благодарим на медиите. Благодарим. И сега тук е главният съдия, господин Цеков, който ще получи пакет от община Оряхово, но само при положение, че чуем това, което всички очакваме да чуем. Господин Цеков, вашия микрофона. Напълно оправдано да не давате нещо без да бъде потвърдено, а моето присъствие е тук да направя точно това. При плуването, което започна в 12:48 минути от Видин, приключи след 24 часа 30 минути и 8 секунди. И то успешно, както всички видяха. Благодарим на всички вас, които сте се събрали тук да видите това невероятно нещо. Значи, за тези, които не са запознати, това е първото 24-часово плуване на български пловец в български води. Повод за страхотна гордост за всички нас. А ви бъдете здрави и благословени с празника на Оряхово и ви желаем всичко най-хубаво през следващите месеци и години. Благодарим ви!